Социалистите в Кюстендил проведоха общинска партийна конференция в голямата зала на читалище Брасто. На нея беше избран след тайно гласуване балотаж Росен Димитров за нов председател на БСП Кюстендил. Той спечели балотажът срещу Йордан Татарски с 44 на 37 гласа. Другите двама кандидати за лидерския пост в местната структура на социалистите бяха Пламен Крумов и доктор Лидия Чингарска. Право на глас имаха 145 делегати, като на конференцията своя глас упражниха 86 делегати. Бившият председател на социалистите в Кюстендил Иван Каракаш каза пък, че е необходимо млад и амбициозен човек да поеме ръководството на БСП в областния град. Това е едно от задължителните условия. Другото е да бъде местен, да бъде доказан на местно ниво, да има професионален опит, в смисъл някаква професия, с която да се издържа той семейството, да е познат в общината, да има партиен опит, да има административен опит. Вие лично на каква позиция ще продължите да работите в БСП? Аз си оставам член на бюрото, член на пленума и така. Оставам си в партията, с което мога ще помагам, ако искат, разбира се, новото ръководство. На общинската партийна конференция на БСП в Кюстендил присъства и заместник-председателят на Народното събрание Валери Жаблянов.